Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Николай Трайков се интересува от устройството, което е подобно на антена и е насочено напред, в предната част на болидите, над номерата на автомобилите, какво представляват тези елементи. Значи, това е тръбата на пито, която измерва скоростта на движение на автомобила. Често пъти върху болидите има дори повече от една тръба на пито. Тръбата на пито е уред, известен и в авиацията, с който действително се мери скоростта на движение на едно тяло в въздушната среда. По време на тестовете има устройства, които се поставят, множество тръби на пито, които се поставят върху едни скари, поставени примерно зад предните гуми, които измерват скоростта на потока в различни точки на движение, за да се види как работи примерно предното, новото предно криво или окачването и така нататък. Това е един класически елемент от динамиката на флуидите и просто тази информация постъпва в бокса, тя идва в кокпита на пилота. Няма нищо особено. Често пъти се поставя, примерно на тестовете, 2-3 антени една за друга, плюс всичките тези сложни устройства, за да бъдат измерванията по-точни. Ако ви прави впечатление, по някой път се поставят и камери, дори в хода на петъчните тренировки, които пък следят, примерно, за състоянието на гумите, или само термокамери, или камери с сигнал видео, който записва самата повърхност на гумата, след това на много забавени кадри. Всичко се не разглежда, просто един от хилядите сензори и начини за изследване на автомобилите. Това представляват тези елементи и зад тях често пъти антената, която свързва радиото на колата с пита. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.